Дами и господа, относно 300-400 милиона долара в Нью-Йорк от 2008 година, подарък какъв е подарък? Много лъжите. Правяте ме на глупав и на лутвен. Не е много хубаво да ме набивате черно едро, давате там къде живееш, защото имате проблем вече с 13 милиарда и половина, 14 милиарда и половина. Спрямо по 5, тук, що ми осъзнам, може какво сте направили. Спрямо това, което аз съм направил, тия пари не мога ги пипате. Разбрахте ли? Това е моята работа и различни заедно общата работа. Спрямо, че имат сапардоските за чест България, топлификация, ВИК-то, черно едро, бяла техника общо, по 5. Аз са 13 милиарда и половина долара в Нью-Йорк под ръководство за пример. Спрямо моята организация, че нямате право по този начин по 5. Спрямо ние 14, сега разбрахте какво означава да имат целите там. Никой не съм поръчал по никакъв начин, просто с Google е отговора. Това е нормално, но общо означава, че винаги съм решител по някакъв начин да спрете да тормозите човека, защото като настъпя нещо, което е нормално, те са пари, което е труда ми сам, а не вашата ситуация, където вие започвате да ви доставя удоволствие. Добре, защо обръщате на внимание на хора? Ето сега, тук така ще вървя, много се извиня. Хора обръщате на... Антониан, така, много бързо, братле, имам 2 години. И още 5, и още 5 години за Нью-Йорк. Готвя съм. Така, 5 години по принцип имам... 5 години съм настрани спрямо действащата политика и леко на косми, според възможностите ми. 2 години трябва да оправя всичко, финанса гледна точка от себе си, още 5 години да се докажа до най-високо ниво с постоянство. Така се е случило. Това, което мога ви кажа, но аз съм обикновен човек. 350-400 долара с ситуацията равно в Нью-Йорк е така. Но аз ще ви дам отговорите. Аз не се занимавам да убивам хора. Знаете, аз имам респект спрямо органите на реда на най-високо ниво, което е нормално. И моето семейство винаги и тези два семейства, които отглеждам вкъщи животинките, винаги гледаме по правилен начин. Но отговорът, престанете да си играете с компютърни игри, филми, музика, по-съзнателно с диагноза, без диагноза, като аз съм покрил 145 на 185 и с някакви заболявания, ми примете си нещо, че имате някакви изчанчени. Аз съм такъв чалнат от време, хахав, възпитан, интелигентен, добронамерен, но когато човек се е доса и преди да имаш някакъв автомат, примерно, то как ще го направиш това нещо? Не е за пример.